горещо препоръчам на всеки, който иска да направи крачка напред в своя бизнес, да направи за себе си наистина нещо, да побъде в атмосфера на бързо развитие, да си сложи бизнеса на ново ниво, да се включи в тази академия за треньори и консултанти. Просто е безценно това, което се получава в тази академия. А аз самата със сигурност ще се върна и ще я взема поне още веднъж академията, защото атмосферата, хората, които са вътре, хората, които Стояна привлича, са безценни. Благодаря ти, Стояна, за всичко, което правиш. Благодаря ти, че се раздаваш по този начин. Благодаря на всички, с които сме заедно и с които ще продължаваме да бъдем близки приятели, да си помагаме. Безценно нещо. Препоръчвам Академия за треньори и консултанти горещо на всеки. Направете си този подарък. Искам с това кратко видео да изразя моята благодарност към Стояна, към Жени и към цялата Академия Щастлив живот за този прекрасен курс, който ни осигурихте, треньори за личностно развитие. В този курс аз намерих себе си, в този курс аз открих начини и способи както да помагам на себе си, така и на хората, които обичам и на всички хора, които искат някаква промяна. Яна, ти си прекрасна. Изкарала съм доста обучение през годините за фризьор, за гримьор, за масажист, маратони, семинари и така нататък. Искам да ти кажа едно огромно благодаря, защото ти си една от малкото, която дава много повече от това, което обещала в нейните курсове. Горещо го препоръчвам на всички, който и да е един от тях, защото даваш абсолютно много добавена стойност. Аз съм зодия Везни и винаги много обичам да притеглям на Везните какво получавам за парите си. И в повечето случаи или получавам това, което съм платила, или по-малко. Много, много, много благодаря за пореден път за това, че при теб Везните наклониха, но в моя полза. И искам да изкажа своята огромна благодарност. Първо на Стояна, след това на всички колеги в групата и на прекрасната Жени за прекрасните практики. Аз съм впечатлена наистина от този тренинг и наистина искам да кажа, че промяната наистина е моментална. Искам да изразя моята благодарност към Стояна, която ни даде и която ми даде много увереност, мотивация, стимул и подкрепа през цялото време. Курсовете, през които преминах, са NLP, коучинг и сега последно преминах през Треньорска академия. Хора, препоръчвам ви този тренинг, Треньорска академия, тъй като това е наистина трансформираща лична преработка. Просто курсът е животопроменящ. Здравей, Стояна! Радвам се за това прекрасно начинание, което направих аз за втори път. С твоите продукти, с твоя труд, с твоята харизма, с твоето менторство, с всичко, което Стояна, благодаря ти от сърце, уникална си. Просто си уникална. Правиш хората велики, да са доволни, щастливи. Искам изключително много да ти благодаря, Стояна, че този твой курс успя толкова много да ме промени, да ме накара да вярвам повече в себе си, да изкара моето най-добро аз. Благодаря ти, Стояна, за курса по коучинг, който имах удоволствието да завърша при тебе. Благодаря ти за NLP-то, което все още не съм завършила, но който е един безкрайно безценен инструмент, който ти отново постави в ръцете ми, в помощ на хората. Правя това видео, за да изкажа моята огромна благодарност към Стояна за нейната енергия, мотивация и знанията, които получих по време на това обучение. Това обучение, което те
поставя пред нови предизвикателства. Искам да благодаря и на Стояна, която създаде този уникален курс и ни събра да се развиваме и да израстваме заедно. Благодарение на Стояна и нейните курсове, обучение и книги, аз забелязвам, че моето възприятие вече на всичко, което се случва, е различно. Не приемам нищо лично, не се обвинявам, не се чувствам дължна, отговорна или по какъвто и да е начин да позволявам да ми влияе такива ситуации. И искам да ви кажа, че се чувствам прекрасно, защото просто нещата се случват много по-лесно, без излишна емоция, без натоварване, без психическа тежест. Смятам, че съм намерила своята ниша, радвам се за което. Ще последвам и Стояна за други нейни курсове. Когато човек иска нещо и попадне на точния ментор, който да му даде правилната посока, чудесата се случват. Аз от човек, който бях без работа, бях потънала в отчаяние, човек, който не вярваше в себе си, че може да издаде нещо лично свое творчество, ето че днес аз успях. Пиша стихове, ще издам книга, това е следващата ми насока, но първата реализирана моя мечта се осъществи благодарение на Стояна. И не една, а две авторски колоди. Благодаря, че от сърце е прекрасна Стояна. Благодаря, че се твори чудо в моя живот. Благодаря, че ми позволи да сбъдна моя мечта. Бъди благословен. Благодаря за това, че намерих моята мисия, открих себе си. Благодарение на всички тези обучения, които прави Стояна, аз лично намерих своята среда, намерих това, което търсих, това, за което влезнах, но се оказа, че аз имам много по-големи мечти. Спрямо това, какво исках. Говорих с една приятелка, тя ми каза да поискам да последвам Стояна. Така и стана от първото видео, което изгледах през една година. Това много ме мотивира. Тя ми вдъхна кураж, увереност и си закупих всички книги, които беше издала първата година. След това се записах на някои от курсовете. На курса, който промени тотално живота ми, беше консталациите. На консталациите успях да преработя много травми, които имах от миналото. Разбрах много неща, за които преди това въобще си нямах представа. За което съм изключително благодарна. Стояна, ти си невероятна. Курс на Стояна е толкова безценен, надграждаш предходния и наистина живото променяш, защото за мен тя е един от най-големите мотиватори, които аз поне съм срещнала в живота си. Просто с такава лекота успява да те вдигна от дивана, да те накара да станеш, да тръгнеш, да почнеш, да действаш, нали, и да не отлагаш живота си за някога там в необозримото бъдеще. Така че благодаря, Стояна, от сърце за всичко, което съм научила от теб. Аз научих много неща, които с удоволствие ще ги приложа на практика и прилагам вече на практика. Курсът е изключително полезен и го препоръчвам. Благодаря ви, момичета, благодаря на целия екип, който стои за Стояна. Благодаря на всички, с които се запознах. Беше удоволствие да бъда част от вас. Благодаря ви още веднъж. Здравейте, прекрасни хора. Искам с няколко думи да изразя впечатлението си от курса за коучи и треньори по личностно развитие, в което взех участие в Академия Щастлив живот от ръководството на Стояна. Стояна, изключително ти благодаря за тази възможност и за този превъзходен, изключително компетентен материал, който ни даде. Благодаря за този шанс, който получих да се докосна до твоята харизма, до твоята уникално изучване
съм много добре подготвена за следващата стъпка, която предстои в моя живот, моето личностно развитие. Взимайте участие, правете го, запишете се на курс при нея, независимо на какво ниво е всичко, което Стояна предлага нейната академия, е изключително важно и наистина променя живота си. Благодаря, благодаря, благодаря. Още веднъж, Стояна, бъди благословена и не спирай, не спирай, защото ние всички имаме нужда от теб и от хора като теб. И благодаря, че ни вдъхновяваш и че ми даде този страхотен старт. Благодаря много.